Значи, преди много време, преди компютрите да се наместят във всяко едно домакинство, имаше компютърни зали. И там беше нещо от рода на левче за половин час и 2 лева за час. Не помня точно. Като винаги имаш някое момче, което ако не му стигаха парите, чакалеше там и се опитваше да те убеди, когато ти остават примерно 5-10 минути, да седне на твое място. Такива бяха времената. Компютрите тогава бяха с нещо от рода на хард диск, да кажем 20 гигабайта. Не помня вече, не ми е правил впечатление. Понеже съм се интересувал толкова от компютри. Но едно от основните неща, които момчетата правиха в компютърните зали, е да играят една от трите основни игри, които бяха WoW, World of Warcraft, GTA Vice City и CS. GTA San Andreas беше последващата версия след Vice City. Игра свободен свят, в която играча може да прави почти всичко. Уникалността и беше в това, може би 2005 и 2006 да беше пусната. Уникалността и беше в това, че в този свободен свят играча можеше да дебелее, ако иска да тренира и да е здрав физически и да изглежда като фитнесджи, ако иска може да е дебел, ако иска свободен свят, може да прави всичко, може да тренира бойно изкуство, в фитнеса може да дига щанги, може да има различни оръжия, може да си фаща гаджета, има различни видове коли, тия коли може да ги тунингова, може да им слага джанти, нитро, абсолютно каквото сети човек, парашути има мисии, в мисиите може, ако иска да отиде да краде телевизори, свободен свят за него време е изключително добра игра. Това, което повечето хора не знаеха, или тия, които се теглиха от торентите в последствие, когато компютрите вече станаха нормалност във всяко едно домакинство, е, че с излизането си тая игра имаше нещо наречено стратегическо ръководство. Това стратегическо ръководство, което беше доста скъпо за него време, ако играта е била 50-60 евро, то и това ръководство не падаше под 50 евро, доколкото помня. Това стратегическо ръководство, създателите на играта, бяха описали абсолютно всеки един детайл, как играчът да е максимално ефективен. Понеже когато имаш знанието, когато знаеш как се прави ноу-хауто, ти си ефективен. Той, който не знае, трябва да отиде и да се научи. Затова се казва, че занаят се краде. Отиваш като чирак, ставаш калфа и накрая ти си майстора, който преподава на другите. Но чирака не може да бъде на това ниво, на което е майстора и съответно не може да бъде толкова ефективен. Един чирак, който тъкмо сега се учи как да построи дадена чешма, няма как да построи толкова красива чешма, колкото един майстор, който го прави с десетилетия. В това стратегическо ръководство, свързано с тази игра, създателите бяха написали до най-дребния детайл, кое как трябва да се направи. И съответно човек, който играе тая игра, има това стратегическо ръководство, дори да е превъртял играта без него и просто за кеф да си го ползва, ако той беше решил да използва стратегическото ръководство за превъртане на играта, колко по-ефективен ще е този човек в сравнение с този, който си няма и на представа, че това нещо съществува, и няма да знае кое как се прави. Ще разчита на проба и грешка. А пробата и грешката води до това човек да губи време и пари в реалния живот. И понеже в реалния живот няма такова нещо като стратегическо ръководство,
решавам този канал да е свързан с практическа психология, комуникация и поведение, които са основните неща в живота и едни от най-важните, ако не и най-важните. Наскоро, понеже изгубих моето, си купих стратегическо ръководство, то пък се оказа, че на GTI по-новите версии, в случая GTI 5. И в това стратегическо ръководство има скорост, различна скорост на автомобили, абсолютно каквото сечеш. А онова беше дори още по-прекрасно. Просто това го взех, купих си го, като за да има илюстративен пример, за да има. От гледна точка на психологията и комуникацията такива неща не са правени. Те съществуват разхвърляни из различни източници литературни, из полицейската литература, като цяло из различни източници, както и малка част в интернет. Но приемствеността от майстор към чираци е прекъсната и голяма част от това знание е изгубено. Поне е изгубено за обикновеното око, човек, който не знае за какво гледа. В този канал ще дам някои основни неща, но като цяло идеята ми е да съм консултант. Стойността на тези неща е много висока. Продаваха се за няколко хиляди долара. Преди много години говоря. Но аз не съм заинтересуван само от монетарната страна на нещата. Заинтересуван съм и от бартери. И мога да обуча само този човек, когото харесвам. Понеже не бих дал скалпел в ръцете на убиец. Бих дал скалпел в ръцете на хирург, който знам, че има някакъв морален кокъл и действа в съответствие с истината. Затова това е дефицитен продукт и не е нещо, което е за масова употреба. Но като цяло в този канал ще пускам и неща от мои наблюдения от живота. Но основната линия, която е изключително важна и полезна, е свързана с изграждане на стратегическо ръководство, което е свързано с поведение и комуникация. Основно, това видео е като интро, основно в момента в бизнеса в чужбина, тук не е толкова, както и в някои съседни държави, хора разчитат на това, че ако чирака няма знание и иска да научи и смята някой за майстор, те могат да разбият това знание и да кажем, ако искаш да научиш неща свързани с водопроводи и как да си водопроводчик, тия хора продават курсове. Тия курсове са от рода на как да завиеш гайката единия, после как да развиеш гайката, после различните видове отверки, друг курс различни видове способия. Понеже не им е изгодно те наведнъж да продадат, да кажем, дори да са авторитетни опитни водопроводчици, наведнъж да ти продадат за 5000 лева, да кажем, обучението и след това ти да си достатъчно подготвен. Но ако ти си достатъчно подготвен, ти после няма да имаш нужда от майстора. И съответно за много консултантски фирми в различни направления, не само в психологията, те разчитат на абонаменти. Месечен или годишен, които да поддържат интереса по някакъв начин и съответно те вадят информацията или знанието на парче. Примерно, първия месец ще учим как се развива гайката. Илюстрирам с най-прости пример. Втория месец как да завием гайката. Третия месец слагане на тръби. Четвъртия месец видовете кранове. Тук преди ерата на интернета нещата не бяха точно така. Знаеш, че има една фирма, която обучава, която е достатъчно авторитетна и тия фирми основно се рекламираха през вестници, като в последствие в различни видове бизнеси хората започнаха да пишат книги
Като там оставяха 30-40% от информацията и знанието колко да те закачи и евентуално ти да отидеш да скочиш на курса. Това е самата истина. Но понеже в стратегическото ръководство се съдържа цялото знание, което средностатистическият човек няма и не може да знае, и след като това знание е дефицитно, т.е. не се намира лесно и няма как обикновен човек да го намери лесно, все пак не всеки заслужава да го получи. Така че, както дадох примера, ще има по-общи неща, но има и неща, които са по-специфични и за които по-малка част от хората знаят. Но тях мисля, че трябва да бъдат платени. Това е.